Преобразената Девненска низина. Най-мащабният индустриален строеж в нашата история, залегнал в директивите на историческия 10-ти конгрес за 6-та петилетка. Няма я България на жалките фабрики и схлупените работилници. Тук ще се издигнат едни от най-големите химкомбинати в света с капацитет 800 000 тона изкуствени торове и 345 000 тона суперфосфат. В 70-74 година, времето, през което голямата химия беше, така да се каже, на мода. Нещата вървяха към индустриализация и специално химичните производства бяха поставени на пиедестал. 25 години след приватизация. 50 години не е малко, не е много, обаче все пак 2 поколения. Сега може да осъзнаваме мащаба на работа, който беше свършено в 1974 година, когато пусках завод. Огромен завод, заедно с другите предприятия, които стартираха и пристанище на същия момент тук в региона. Какво се промени в Агрополихим? Най-общо казано, пораснахме. Започнахме трудно, като всяко начало. Учихме се на ход, най-често от грешките си, но много пораснахме и сега смело можем да заявим, че сме компания с регионален мащаб, която е лидер в декарбонизацията, не само в своя бранш, но и в индустрията като цяло. Много неща се промениха в компанията, откакто аз съм тук. Особено в търговската част, където съм основно ориентиран. Започнахме плавно през 2012. Основно продавахме двата продукта на производство на Агрополихим, амониев нитрат и троен суперфосфат. От тогава нататък компанията увеличи много сериозно продуктовия си рейндж. Вече имаме над 12-13 продукта само наше производство. Отделно около 250 до 300 хиляди тона вносен продукт, който дистрибутираме на нашите пазари. Много по-известни сме на международния пазар и имиджа на Агрополихим е на международно ниво, казвам го нескромно. Аз съм горд, че съм участвал в развитието на самата ремонтна дейност, с съпътстващите проблеми, но се получи една, смея да твърдя, много стабилна, модерна фирма, обслужваща такъв завод с такива високи технологични възможности. Ако нямаше това разбиране от страна на собствениците, мисля, че нямаше да ги има и тия резултати. Нещата са много комплицирани, силно повлияни са от дигитализацията, която неимоверно навлизаме, и ние сме в бързата лента в Агрополихим. Вярвам, че всеки млад човек може да намери в Агрополихим бъдеще, и то не е просто в България, а конкурентен принцип на работа за цяла Европа. Ако един ден спра да работя в компанията на Агрополихим, бих казал, че ще са редица от неща, които ще ми липсват. Най-вече динамиката, предизвикателството, с голямо мащаба на компанията. Мога да кажа с гордост, че в последните няколко години сме, ако не в топ 5, то поне в топ 10 на компаниите в цяла България. Свободата, която ни се дава в Агрополихим, да развиваме процесите, за да можем да изкараме компанията на следващото ниво. Комплексността на работата е много голяма, много интересна и не на последно място. Екипа, с който работим, и в частност аз, не мисля, че мога аз да го намеря на друго място. Най-много се гордеем с това, че сме визионери и в областта на околната среда Европейския съюз бълва непрекъснато регулации, от рестриктивни все по-рестриктивни, но благодарение точно на това визионерство на компанията изпреварваме, бих казала, с десетилетия тези регулации и целите, които проистичат от тях. За пример, към днешна дата ние вече сме постигнали над 90% намаление на общите си емисии на парникови газове, с което много преди света да заговори за зелената сделка, ние сме изпълнили своите ангажименти. Най-много се гордея от това, че създадохме един екип от нулата. Стойностни хора, събрани на едно място с общи цели
всеки един учи от другия и успяваме да се развиваме заедно. Това е най-голямата ми гордост. Ние тогава вярвахме, преди 25 години, че има бъдеще в този завод, само че управлението трябва да бъде по друг начин, трябва да има други идеи и така нататък. И всички заедно успяхме да направят този завод, тази наш предприятие, един фантастичен пример. Не само за миналата 50 години, обаче аз мисля също, аз съм убеден за следващите 50 години. В нашата дейност, в сферата на логистиката, икономиката и свързаните проекти, инвестиционни и всякакви други, ако човек не се променя и адаптира постоянно, просто не може да се развива. Когато създаваш една добра атмосфера в екипа, това се отразява и се отблагодарява много. И по отношение на средата, която се създава в общата структура, и към субординиращите връзки, и в личния живот на всеки един от нас. Ние ще построим завода с гледката напред 20 години. 20 години напред, защото един завод трябва да се съществува още 20-25 години. Естествено, всяка година имаме ремонт, имаме укр и така нататък и обновяваме нещата. Благодарение на цялата екип, за който се държат, наистина, както голямо семейство, ние ще се развиваме добре. Нашия mission statement, наша целта е много, който аз съм казал много пъти, е много просто. Е много кратък също. На английски make profit, share, have fun. Това е да бъде спечелив, да сподели и да има кеф. Благодаря ви. Но общо взето, фъна е всеки ден.